Световъртежа е един от ранните симптоми на мозъчно-съдовата болест и затова трябва да се анализира, да се открива и да му се обръща внимание. Той се изразява в главоболие, шум в ушите, замаяност, дискомфорт в походката, чувство на потъване, както в изправено, така и в легнало положение. Важно е да се лекува, защото той е признак на ранните симптоми на мозъчно-съдова болест, както и нарушено оросяване в равновесните зони. Рисковите фактори са високо кръвно налягане, висока кръвна захар, висок холестерол, други системни хронични заболявания. Всяко едно моментно замайване е симптом на световъртеж. Трябва той да се диагностицира дали е централен и периферен и да се лекува, защото осложненията не след дълго ще дойдат и хронифицирането му. При световъртеж, в острия момент, трябва веднага да се започне лечение, за да се избегне неговото хронифициране и оттам вече и тежкото му протичане. Има лечение както в острата фаза, така и профилактично лечение. Профилактичното лечение е подобряване на мозъчното оросяване, на тонуса на шийния гръбнак, откъдето може да идват тези проблеми. Както в острата, така и в хроничната фаза, а и за профилактика на всякакви равновесни оплаквания, трябва да се намерят такива медикаменти, които да не са тежки лекарствени съставки, да не влияят на кръвното, на съпътстващата терапия на пациента. Подобни медикаменти са стандартизираните екстракти на гинко билоба, които вършат много добра работа в едно такова отношение. Екстракта от гинко билоба има няколко основни действия: съдоразширяващ, намалява отлагането на холестеролови плаки върху съдовата стена, има невропротективен ефект, намалява оксидативния стрес, подобрява паметта, концентрацията и функционирането на равновесната система, намалява главоболието, съдовото главоболие и шума в ушите. Опит в това отношение има с много медикаменти, един от които е гинкофол, единствения, в който има минимална допустима концентрация на гинколова киселина, която в останалите случаи може да бъде токсична. Съдържанието на гинколова киселина в повечето продукти, тя не се преценява, не се контролира и може в отделни случаи да бъде токсична. Единственият медикамент в момента на пазара е гинкофол, в който се поддържа минимална концентрация на гинколова киселина, абсолютно безвредна за човешкия организъм. Началото на употребата е сутрин и вечер по една таблетка. Това е нормалната лечебна доза за острия период в рамките на един месец, след което за още 1-2 месеца може да се пие по една поддържаща таблетка дневно. Важното в този случай е, че по никакъв начин не се пречи на съпътстващата терапия на пациента за придружаващи заболявания – сърдечни, ендокринни и други.